Трагедия при нелеп инцидент в София. Опитите за рисковано селфи взеха поредна жертва. 4 паралелки в столично училище под карантина, а в Монтана 5 заразени в детска градина. За сблъсъка с вируса от първо лице пред камерата на Нова лекарят преборил COVID-19. COVID-19 няма нищо общо с грипа. И за трагедията. Бащата на починалия шампион по борба Николай Щерев. Ураганът Янус взе 2 жертви в Гърция. Въпреки вируса, празник на сливата в Троян. Какви са тайните на традиционната ракия? Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте с централните новини в събота. Здравейте. Пореден инцидент с фатален край след опит за екстремно селфи. Момче на 19 години загина край ЖП линията в столичния квартал Дружба. Младежът е бил ударен от волтова дъга. На мястото на трагедията сега е Ивомира Пехливанова. Ивомира, разкажи ни. Здравейте, около 3 часа през нощта две момичета и едно момче се качват на стария железопътен мост в квартал Дружба. Малко по-късно на спешния телефон 112 е подаден сигнал за паднало върху релсите момче. То е било ударено от ток с високо напрежение и за съжаление издъхва на място още преди пристигането на линейката. Полицията все още доизяснява причините за инцидента. Тежите пренебрегват табелите около бившия железопътен мост, предупреждаващи, че достъпът е строго забранен и крие риск за живота. До мястото обаче може лесно да се стигне, тъй като няма огради. В 3.35 в спешна помощ постъпва сигнал, че едно от децата е в тежко състояние. Веднага е изпратена линейка. На 8-та минута екипът е там. За огромно съжаление само констатират смъртта. Първоначалната информация е за височинна травма, но за съжаление на място екипът ни констатира тежки следи от изгаряне. Основната версия, по която се работи, е, че младежите се качват на моста, за да си направят снимка. Последните години така наречените екстремни селфита набраха популярност сред тинейджерите по целия свят. Едни от най-предпочитаните места за такива снимки у нас са изоставените гари депа и ЖП композиции. Там за последните 3 години са станали 9 инцидента, 4 от които завършват фатално. И волтова дъга и детето пада долу с много тежки изгаряния, като две от децата, които също са го придружали, са угасили части от тялото му и дрехите му. Последният случай е от миналата година. 14-годишно дете от Стара Загора загина, след като заедно с приятели се качват на стар вагон. През 2018 11-годишно момче получи 65% изгаряния след селфи върху товарен влак на гарата в село Труд. От волтова дъга през 2015 загива и 20-годишният Христо, който се качва на локомотив в изоставено депо на гара Подуяне. През последните няколко години български деца изгубиха живота си след опити за екстремни селфита от върха на високи сгради. Ивомира Пехливанова за този пореден трагичен инцидент. 4 класа в столичното 107 училище са под карантина. До там се стигна, след като стана ясно, че учител, заразен с коронавируса, е провел уроци с децата през последните 2 дни. У нас новите доказани случаи на заразени с вируса са 189. Направените тестове са 6042. 119 са оздравели за денонощие. 4 са жертвите на COVID-19, а 34 души са в интензивни отделения. Това показват данните на информационния портал. Най-много са заразените в София, Благоевград и Пловдив. А медицинските специалисти са категорично за задължителното носене на маски в училище. Темата беше дискутирана на 19-та национална медицинска среща от зърното до здравето. Емил Дамянов разказва. Въпреки притесненията на голяма част от обществото, носенето на маски в училище вече е задължителна мярка срещу разпространението на коронавируса. А специалистите по здравни грижи са категорични, че това е добра стъпка в борбата с заболяването. Според мен е добре, въпреки че разбирам, че им е трудно, но в края на краищата ето виждаме, че в училищата има разпространение. Това е вид механична преграда, която все пак спира разпространението на вируса. Въпреки това обаче, носенето на маска продължително време крие и своите рискове. Учениците са заети в училище около 8 някои повече часове. И носенето на една и съща маска за целия този период, според мен, наистина крие опасности от
инфектиране с други инфекции, а и при евентуално полепване на COVID вирус, губане на протективната функция на маската. Именно за това, според лекарите, трябва да се обърне внимание на периода, през който трябва да се носят маските. Трябва маската да бъде регламентирана колко време да бъде носена, защото след около 2 до 4 часа тя започва да става по-скоро развъдник на инфекции, отколкото предпазващ филтър. Не по-малко важни обаче са и другите мерки за безопасност. Нека по-често да се сменят дрехите, да се изпират, да се дезинфекцират не само ръцете и маската, за която стана въпрос, но и дрехите. А с началото на учебната година се появиха и нови случаи на заразени с коронавирус. Но според специалисти, причината не е връщането на учениците в класните стаи. Аз мисля, че от предходен период, защото доколкото имам сведения, това беше буквално в първите дни на учебната година. И аз мисля, че в следващите дни още повече ще има открити ученици с позитивен тест. А на този етап маските в училище остават задължителни. За новините на Нова, Емил Дамянов. 4-годишно дете, 3 учителки и помощник възпитател от детска градина Слънце в Монтана с положителни проби за COVID-19. Най-късно утре се очакват резултатите на взетите проби на друга част от децата и персонала. Под карантина са поставени 33 момичета и момчета от 3 групи, заедно с 3 учителки и 2 помощни възпитателки, които са били контактни на вече заразените. В градината е направена пълна дезинфекция. Аз очаквах, че може би ще се изследват всички деца, които са били в контакт, понеже в нашата група е леличката и госпожата са с положителни проби. За сега сме под карантина и чакаме. Нищо друго. И за мен е редно, може би, да изследват всички деца. Защото сега ние не знаем всъщност детето ти болно ли е, не е ли. Следват две истории за борбата с вируса. Едната с добър, на другата с трагичен край. Лекар, преборил инфекцията, разказва как от доброволец в COVID-отделение става пациент, който се бори за живота си. Пред Нова за първи път говори и Симеон Щерев, бащата на шампиона ни по борба Николай Щерев, който изгуби битката с вируса. От доброволец, който да помага в COVID-отделение, доктор Дончо Дончев се превръща в пациент и започва нова битка, този път за собствения си живот. Печели я и отново се втурва да помага на други заразени, като дарява кръвна плазма. Затова според него е погрешно коронавирусът да бъде сравняван с грип. Всяко вирусно заболяване след 3-я, 4-я, максимум 5-я ден се смята, че е осложнено с бактериална инфекция. Докато при COVID-19 вируса не се изчиства близо 20 дни. Този невидим мъничък враг продължава да се размножава, да се репликира и да призвиква чисто вирусните промени. Една от големите загуби за българския спорт от пандемията беше шампиона по борба Николай Щерев. Пред Нова баща му Симеон сподели, че още не може да повярва, че неговият син загуби битката. Болката остава. Няма как да мине тази болка. Но остава ни да се надяваме, че е на по-хубаво място. Всички ще отидем там и ще се срещнем, но не знам кога. Никой не знае. Може би само Бог знае кога ще дойде и ще ни вземе. Така че живота продължава, болката ще остане, никога няма да се премахне болката. То е ясно, загубата е голяма, мъката е голяма, но по някакъв начин трябва да се справим. 73-та поредна вечер на протести в София. Каква е ситуацията в центъра на столицата? Добромир Николов следи събитията тази вечер. Здравей! Добър вечер. Протестиращите започват да се събират на площад Независимост. Исканите остават същите. Оставка на правителството и на главния прокурор. Вчерашното шествие, което започна след 21 часа, достигна до сградата на Европейската комисия. Все още не е ясно на къде ще поеме тази вечерашното шествие. Традиционно протестиращите стигат до Орлов мост, където завършват протестните вечери. Оставаме да проследим как ще се развие ден 73 от протестите. Добромир Николов, пряко от триъгълника на властта. Благодарим. Сблъсъци в БСП след избора на председател на партията, конкурентите на Корнелия Нинова и вътрешната й опозиция я атакуваха остро на пленума на Националния съвет на партията. Благойци Целков разказва. Отказалия се от лидерската битка Георги Тодоров пристигне на Позитано 20 с 2 статуетки. Това е копия на истинските оскари. Аз би ги нарекал оскарчета. И за кого са тези два оскара?
Нека да научите след връчването. Един от хората, които имат голям принос за развитието на партията през последните 4 години, е председателя на партията. Вътрешната опозиция в БСП обяви – вотът за лидер не бил честен. Аз ще предложа нарочна комисия да разгледа работата на Централната комисия и всички подадени жалби. Защото ЦИК обявяват около 50 подадени към Централната комисия, но те са може би над 1000 с тези, които са подадени по места. Защото ги докарваха с колички на носилки. Нали? Беше направено така, че да се организира вота. Смятам, че тази победа ще победи. Нея. Ако ме разбирате правилно. Подръженците на Корнелия Нинова определиха изборите като честни и безапелационни. Знаете резултата. Аз ще го повторя, защото ми е приятно да го чувам. Над 67% активност, над 81% подкрепа за Корнелия Нинова. Това е достатъчно красноречиво. Българската социалистическа партия за пореден път доказаха членовете, че са отговорни, че са хора, които разбират за какво става въпрос и се отнасят сериозно към задълженията си. Днешното заседание на Националния съвет на БСП е последно, тъй като следващата събота конгреса на партията ще избере нов. За новините на Нова, Благой Цицелков. И за още един вод, прокурори от цялата страна се събраха, за да изберат своя нов представител в прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет. Той трябва да заема мястото на Даниела Машева, която стана заместник главен прокурор. Единственият кандидат за овакантеното място е Евгений Иванов, който досега беше председател на Асоциацията на прокурорите. Традиционно изборът се провежда в два поредни уикенда. По време на днешното събрание беше изслушан единствения кандидат. А събранието откри главния прокурор Иван Гешев. Уважаеми колеги, от изключителна важност за всеки един от нас е, че ние като прокурори имаме възможност да изберем представител на Висшия съдебен съвет от прокурорската квота, който да отстоява нашите интереси в кадровия орган. Изборът е от съществено значение в момента, в който прокуратурата на Република България отново трябва да отстоява своята независимост, и то не с оглед интересите на прокуратурата и на отделните прокурори, а с оглед интересите на българските граждани и общество. Интензивен трафик през турската граница тази сутрин се стигна до изчакване в продължение на часове. Основната причина за задръстванията са зачестилите еднодневни пътувания към южната ни съседка. Целта – пазар заради в пъти по-ниските цени в Турция. След няколко месеца ограничения по границата от началото на септември Турция е една от малкото страни, към и от която пътуването е без никакви рестрикции. И хиляди тръгнаха на път. Чакахме няколко месеца. Стига да сме дисциплинирани, така е добре. Да се спазваме дистанция, спазваме всички мерки. Надяваме се, че всичко ще е прекрасно. Само през последния уикенд 60 000 души са преминали през капитан Андреево Капаколе. Това беше най-натварената седмица. Това го очакваме и през тези почивни дни. Още от сутринта се забеляза изключително интензивен трафик. В дните петък и събота имаме интензивно движение на излизане от страната, а съответно в неделния ден на влизане в страната. Част от пътуващите отиват на екскурзия или почивка, но огромният поток е от хора, тръгнали на пазар. Честно казвам, нищо особено. Просто нещо да купим. Един-два чифта. Един-два чифтанци, за които може да ги купи от България. Да, но са по-качествени. Пътуват и куфарните търговци, а предпочитаните стоки са от плодове и зеленчуци до мебели и строителни материали. Всичко, микетател, прах за нас да взимаме, да мими на пазара, чорапи да взимаме, анцуци на децата на училищата взимаме. Не е ефтино е всичко. Колко е ефтино? Ами 4 пъти по-ефтино от България. След пандемията цените в Турция са още по-ниски от преди, тъй като лирата е рекордно ефтина. А турските власти призоваха гостите да спазват противоепидемичните мерки с плакати на български. В Турция носенето на маски е задължително и на открито. Двама души са загинали, а други двама са в неизвестност след урагана в Гърция. Повече от 600 молби за помощ е получила пожарната служба заради бедствието. Рядко вижданото явление удари западните острови Кефалония, Закинтос и Атика. Итака, засегната е почти цялата територия на Пелопонес. Гражданите подават сигнали за наводнени пътища, улици и къщи. Има паднали дървета, отнесени покриви и много повредени автомобили.
Най-песимистичните прогнози за силата на стихията не се оправдаха. Въпреки това, ураганът Янос беше най-значимото явление в региона за този сезон. Ситуацията е без прецедент. Живея тук от 37 години и за пръв път виждам такъв кошмар. Не съм спал цяла нощ. Ужасно нещо. Цялата фасада на таверната е изпочупена. От вятъра е. Никога не бях виждал толкова силен вятър да продължава толкова дълго. На практика не отслабна цял ден. Нова карантина затваря половин Мадрид. Заради коронавируса повече от 850 000 жители на испанската столица се връщат към ограниченията от пролетта. Забранено е напускането на посочените от властите квартали. Гражданите нямат право да излизат от домовете си без основателна причина. Заплашени са с глоби и арести. Карантината предвижда намаляване на максималния брой хора, които могат да са на едно място. Затворени са редица обществени пространства и е ограничена работата на заведенията. Испания е страната с най-много случаи на коронавирус в Европа. У нас след 3 години прекъсване в Бургас се проведе осиновителната кампания за бездомни кучета «Ще те обичам, само ме вземи». 10 обитатели на общинския приют днес имаха възможността да се срещнат със своите осиновители. Инициативата е на Община Бургас и Сдружение «Спаси приятел». 10 питомци от Общинския приют за бездомни кучета в Бургас днес получиха лакомства, ласки и човешка топлина. За пръв път, след като преди това са били изхвърлени от стопаните си на улицата. В Общинския приют се намират в момента над 100 животни, които са безстопанствени. Общината се грижи за тях, има доброволци, които ги разхождат, но много е важно те да намерят дом, тези животни. След 3 години прекъсване, инициативата за осиновяване на четири ноги «Ще те обичам, само ме вземи» отново събра десетки бургазлии. Част от тях видяха топлината в очите на животните и сърцата им се отвориха. Защо да не се осинове? Буквално като минах от тук, видях и се харесах. От първия поглед реших да се взема. Тенчо вече е осиновявал куче от приют. Днес за втори път осигури дом и обич. Този път за Чоки. Тази благодарност, която те имат към... Не знам дали заради това, че са измъкнати от тази среда. Просто връзката е уникална след това. Обяснява, че за него няма никакво значение, че новият му приятел не е породист, нито пък има родословно дърво. С нищо не са по-различни. Просто те са сини добри същества в повечето случаи. Лоши кучета няма, има лоши стопани. И за да не попадат за пореден път при лоши стопани от Сдружение Спаси приятел, внимателно разговарят с всеки потенциален осиновител. Най-важно е да усетим в тези разговори това колко са отговорни хората и дали са готови да наистина да отворят сърцата и домовете си за тези животни, които искат един период на адаптация. За новините на Нова, Цеца Алексова. Въпреки пандемията, едно от най-старите кулинарни събития у нас се проведе и то при голям интерес. Българският фестивал на синята слива събра стотици жители и гости на Троян. Приготвяне на сладко и ракия в центъра на града бяха сред големите атракции. С възстановка на клуб Традиция, гостите на Троян се запознаха с миналото на местните хора и през войните, и в мирно време. Център на вниманието обаче си остана българската синя слива. На едно място тя присъстваше току-що набрана, а на друго с нея се приготвяше мармалад. Напавен огън се прави винаги, защото за да стане по-хубаво. И бъркане. Това му е работа. Е уникален вкус. Това е красота. Вниманието на всички беше към ето този кът с казан за изваряване на прочутата троянска сливова ракия. Минко Петков от село Бели 8 е всепризнат майстор в региона. Приготвянето на хубавата сливова не било тайна. Тайната е, че трябва да има качествен плод, след това да отлежи добре, т.е. да втаса, както го казваме ние. И след това, като всичко това нещо стане готово, започва ето този процес. Някъде около един час на силен огън трябва, докато тръгне ракията. После огънят се намалява, докато тя тече още един час. Следва 2-3 месеца елексира да отлежи, едва тогава троянската сливова е готова за прилагане на вътрешна дезинфекция. Казанджиите обаче съветват консумацията да е с мярка, за да има ефект срещу болестите. Холандска ли е сланината? Холандска е! За новините на Нова от фестивала на синята слива, Мартин Георгиев.
Благодаря ви, че научихте новините от нас. А тази вечер зад волана в Карай направо сяда Георги Свиленски от БСП. Сега, по нова.